И така, твоя ден започва с гостуването на министъра на транспорта. Здравейте и добре дошли, господин Гвоздейков. Добро утро. Как сте, първо да ви попитам? Много добре съм. Трябва да сте спокойни, защото кампанията е за местните избори, не се касае за парламентарни такива. Как ви изглежда картината в България към този момент? Питам ви в контекста на това, че бяхте и депутат. Честно казано, аз съм се абстрахирал от обстановката, тъй като имаме много важни задачи. Но конкретно при нас в Министерски съвет е нормално, всеки си гледа ангажиментите, целите и така. Общо взето е спокойно. Добре. Спираме до тук с това какво се случва на така, хоризонта по отношение на местните избори и започваме по темите, които всъщност вие работите като министър на транспорта. Много ми се иска с вас в този разговор да наредим картината по отношение на спешната помощ по въздуха. Какво се случи? Вие бяхте изключително активно ангажиран. Оглавяхте и дружеството, което трябваше да разреши целият този въпрос след толкова много години. България най-накрая да има спешна помощ по въздуха. Възникнаха проблеми. Вие заехте страна. В крайна сметка мина един период от време, в който в момента сте министър на транспорт. Какво се случва? Кога ще имаме спешна помощ по въздуха? Това, което е важно, че цялата картина за спешна медицинска помощ буквално се извършва при стриктно спазване на правилата и европейското законодателство. Към момента сме свършили доста работа от стъпването ни като министри. Успяхме да прехвърлим всички имоти, където трябва да бъдат оперативните бази на Министерството на здравеопазването, тъй като те са бенефициент по плана за възстановяване и устойчивост и те трябва да възложат процедурата за изграждане на оперативните бази. Към този момент 6 оперативни бази вече са собственост на Министерството на здравеопазването и предстои тук до няколко дни, може би средата на октомври, да бъде стартирана процедурата по възлагане на обществена поръчка за проектиране и изграждане на оперативните бази. Какво означава оперативна база? Оперативната база е местоположението, където е базиран хеликоптера заедно с екипажа. Така. Базата за техническо обслужване, които всъщност представляват център на окръжност на периметър, където хеликоптера има обхват в рамките на 30-35 минути да измине разстояние от 170 до 200 км. Където обхват, в случай на происшествие, хеликоптера трябва да реагира незабавно при сигнал и при възможност да излети и съответно, след като бъде локализиран мястото на инцидента, трябва да откара по най-бързия начин пациента, пострадалия човек до най-близката приемаща болница в този периметър. Обществена поръчка, казахте, около средата на октомври като прогноза. За какво ще е тази обществена поръчка? За хеликоптер или за други консумативи, които са необходими, за да бъдат изградени тези оперативни бази и да се задейства целият план? Обществената поръчка е за изграждане на самата оперативна база, която представлява инфраструктура, хангар, помещения за персонала, зарядна станция. Общо взето тези технически компоненти, които трябва да бъдат изградени върху терена, който е предоставен на Министерство на здравеопазване. За вас се познаваме. Гостували сте ми още в старата сграда на Нова телевизия. Тогава, пак казвам, оглавявахте дружеството, което трябваше да случи нещата по отношение на въздушната помощ, здравна. И тогава плана беше много по-сякаш ускорен от това, което вие тогава ми казахте. Януари месец, първи хеликоптер, който да бъде нает на лизинг, доколкото си спомням. В края на тази година вече да имаме свой собствен, не самолет, прощавайте, хеликоптер. Какво се случва с машините, които ще летят? Така или иначе, проектът, който ръководих, не се случи, тъй като беше стопиран от служебното правителство, но към момента се изпълнява изцяло проектът, който е по плана за възстановяване и устойчивост или към средата на декември месец трябва да бъде произведен вече първият хеликоптер, който е собственост на държавата България. Да бъде произведен или да бъде и доставен, да е в България? Доставката ще се случи малко по-късно, това е в началото на януари или може би средата, тъй като има 24-та технически година. Изисквания, които касаят самото транспортиране, но в крайна сметка важното е, че вече това се случва по някакъв график и сроковете, финалните срокове наближават. В момента 6 пилота, които са определени за първите 3 екипажа, се намират в Италия на обучение, където преминават съответните практически теоретични обучения за придобиване на типа на хеликоптер, който ще управляват. Заедно с тях са и тримата инженери, които пък трябва да извършват техническото обслужване на хеликоптерите. Така че те
преминават този първи етап и се надяваме силно до средата на януари в България да има първият лицензиран авиационен оператор с дейности по ХЕМС. Друго важно, което мога да кажа, е, че са подадени документациите за кандидатстване за свидетелство за авиационен оператор към надзорния орган. Този процес ще върви успоредно до срок, когато трябва да бъде доставен хеликоптера, тъй като така е по изискване. Доколкото знам и от професор Николай Младенов, извинявайте, че ви прекъсвам, но знам, че той провеждаше пък обучение на медици отделно, които ще са в част от екипа в хеликоптерите. Надявам се са няколко, да не е само първия, за който говорим в средата на януари, евентуално. Да, успоредно с това върви обучението от към медицинската част. То никак не е за подценяване, тъй като действително подбора на кадри за тази дейност е малко сложен, защото все пак трябва да имат опита при извършване на полет, защото на земята е едно, във въздуха е друго. Но да кажа и друго важно, че 24 юни месец ще пристигне и втория хеликоптер, така е по график. Януари средата идва първия, юни 24-та идва втория. Има т.е. някаква яснота вече. И до средата на 26-та, когато всъщност е крайният срок за реализиране на този проект, България ще разполага с 6-те хеликоптера. Дано. И в действие вече 6-те оперативни бази. Ясно е да кажем, че системата за спешна помощ ще заработи ефективно, когато разполага с абсолютно пълното оборудване, естествено екипите, които да обслужват тази дейност. Така че поетапно графика, който е направен и който също сме разписали, разработваме, е системата да заработи поетапно България до средата на 26-та да бъде на пълни обороти, както се казва. Обобщавайки темата, за да минаме и на другите въпроси и проблеми, които се опитвате да разрешавате и посочвате като ваши приоритети в присъствието ви и оглавяването на това ведомство, транспортното визирам, кажете ми, каква е вашата равносметка? Защо се случиха толкова трудно и бавно и все с пънки нещата около организирането на въздушната помощ? Къде е проблема? Има ли политика, защото споменахте служебния кабинет, който е спрял вашите намерения, планове и задействани така стъпки? Политика... Или има и други проблеми, които са въпрос на решаване? Има много други проблеми и аз в началото казах, че най-лесният начин да реализираш този проект е когато спазваш правилата, защото ние като държава членка, особено в авиацията, спазваме изцяло европейското законодателство, където всъщност са разписани правилата за спешна медицинска помощ по въздух. И най-елементарното нещо, когато извършваш, когато трябва да създадеш този проект, е да ползваш европейските практики на тези, които са иноватори, да речем, в тази област. И следвайки правилата и добрите практики, ти ще постигнеш голямата цел. Това беше първата причина и втората причина вече сега за политика не знам, но най-вероятно има и така силно изразено его, нали, личностни такива... Какво се касае то? Защо не някой друг да го направи? Не бих искал да се връщам назад. Това, или... което ще кажа е, че този проект е на България, на държавата България и няма никакво значение кой го реализира. Смисъл, реализират го хората и крайна сметка той ще бъде в полза на обществото и на всички тези хора. И пак казвам, няма никакво значение кой го реализира този проект. Важното е той да се случи. Крайна сметка той се финансира с средства, които са на държавата. Не е частен проект. Тези неща, ако бяха, как да кажа, капсулирани като или изолирани като проблеми, нещата щяха да се случат много, много по-бързо. Но това са минали неща, трябва да гледаме напред. Важното е, че всичко върви в правилна посока. 250 милиона лева за ЖП сектора са пренасочени към други проекти. Това е ваше изявление пред Българското национално радио от вчера. И да започнем с тази тема, обобщавайки предишната, очаква се януари другата година да имаме собствен хеликоптер за спешна помощ по въздуха. Защо тези 250 милиона лева обаче за българските железници, господин Гвоздейков, са пренасочени за други проекти? Знаем Николай Събев, бившия министър на транспорта, който беше ваш министър, като казвам ваш визирам, продължаваме промяната, изготви един план, доста така ясно заяви своите планирани стъпки за реформиране на българските железници. Променят ли се нещата? Има ли стратегия, която вие следвате? Последователност между министри?
Сега, тези 250 милиона всъщност средства, които следваха да бъдат инвестирани в железопътната инфраструктура, и е много жалко, че ние не можем да използваме този ресурс в това, за което са определени средствата. Ние имаме неистова нужда от наистина от подобряване на инфраструктурата и това означава, че ние не разполагаме с капацитета да управляваме този финансов ресурс, който всъщност ни се дава и ние не можем да използваме във времето, което е определено като график. Всъщност, движим се много бавно. Каква е причината, ми отговаряте конкретно? 250 милиона лева да не отидат към железниците, а да отидат причините някъде другаде? Причините са много и пак казвам, единствената причина, всъщност основната причина е липсата на методика, липсата на управление на тези оперативни програми, на всъщност на големината на проекти, защото те са доста мащабни и ние поемаме ангажименти всъщност да правим крупни мегапроекти и не можем да осигурим капацитета за тяхното управление. Това е може би фундамент, от където тръгват всички неща, всички забавяния, възлагане на обществени поръчки, изпълнители и така нататък. Между другото сме направили анализ на това, на всички тези проблеми и съвсем скоро имахме среща с нашите испански колеги от да кажем испанското НКЖ, тяхното управление на железопътна инфраструктура, като имаме доста амбициозна програма да работим съвместно, да ползваме ноу-хау, тяхни практики, защото в Испания е една от държавите, които има много силно развит железопътен транспорт, много добра инфраструктура, която позволява скорост до 300 км в час на влаковете. Така че ние имаме какво да учим много от Европа и важното е да осъзнаем, че трябва по някакъв начин да променяме нашето мислене, дори инженерната мисъл и да се учим от колегите, които постигат по-високи резултати. Оценявам вашия оптимизъм за това да имаме влак, който да достига 300 км в час. Аз да ви кажа честно, да ми се ще да поговорим за реалностите, в които получаваме поредни снимки на вандалски прояви в влаковете ни, за начина по който те изглеждат, за сигналите, които получаваме от наши зрители, за това колко е горещо, мръсно и неприятно да се пътува в влаковете. Не навсякъде е така, правя тази оговорка, защото пък има и други сигнали, които показват някакъв напредък и някаква промяна, реформиране. Къде е проблема там? Загуби, стягане на дружеството. И пак ви питам, следвате ли стратегията, която така беше обрисувал доста ясно и категорично Николай Събев, като бивш транспортен министър? Стратегията на БДЖ от тук нататък е ясна. Тъй като отново използваме немалък ресурс от плана за възстановяване и устойчивост, който е за покупката на нов подвижен състав, които процедури в момента се в ход и в края на октомври трябва да приключи подаването на оферти и след това да бъде избран изпълнител за доставка на нов подвижен състав. Което е старт на един вид реформа в железниците, тъй като 26-та година ние ще разполагаме с абсолютно нова техника по железниците. Българите ще могат да използват този транспорт много по-комфортно, ефективно, удобно и така нататък. Другият основен, как да кажа, път, който трябва да следват български държавни железници е мисленето те да бъдат ръководени по бизнес модел. Защото трябва да изкореним така този комунистически сантимент от български държавни железници и този навик да получават постоянно пари от държавата и да казват нищо не се случва, всичко е много бавно, много тромаво и това се случва за това, защото... За лош менеджмент ли става дума или за нещо друго? За лоша визия. В смисъл, самия менеджмент трябва да определи ясна визия, ясен проект, как да управлява, пак казвам, този бизнес модел. Защото навсякъде по света железниците са бизнес. Да, в доста държави този процес се дотира, нали, съфинансира от държавата. Но нека да използваме това съфинансиране на лотовете, които наистина не са рентабилни. Не навсякъде, защото когато дойде новото оборудване, вече ти представяш нова визия, смисъл самата визия на БДЖ ще изглежда по друг начин от 26-та година в лицето на новата техника. И ако от 27-та можеш... чета някаква прогноза, че от София до Пловдив с влак за по-малко от час. Ами, изграждането и модернизацията на инфраструктурата ще позволява България скоростта на влаковете да бъде 160 км в час. Работим по много сериозни инфраструктурни проекти, които да позволяват това да се случва. И вчера на откриването на поредния тунел по лота
един пилин Костенец, който всъщност е трасето София Пловдив. Действително, това ще се случи, да речем, края на 26-та, началото на 27-та година и ние ще имаме доста съвременен и модерен железопътен транспорт, който ще позволява бързото пътуване на гражданите, на обществото, което позволява естествено развитието на икономиката, бизнеса и така нататък. Така че това са реални неща, които ще се случат малко по-напред във времето. Когато говорим за парите за българските железници, къде смятате, че трябва да се поработи, за да се реформират те? Ма правилно, защото до момента казахте, че визията не е била в правилната посока, очевидно. Според това, което вие сте анализирали. Трябва да се поработи върху качеството на продукта, който предлагат български държавни железници. Очевидно, сега не може. От кого зависи това, извинявайте? Вие сте министър на транспорта, те към вас идват въпросите, но това зависи от няколко компонента. Първо е модернизация, в технологична модернизация. Второ, капацитет, човешки ресурс, който естествено трябва да бъде привлечен предвид това, че модернизацията вече ще бъде на лице, да бъде по-атрактивна професията за младите хора, да дойдат кадри нови, добре подготвени, обучени. Това е второто. И третото е вече самата визия, самия екип, на менеджерски екип, който трябва да изгради стратегията на управление. Пак казвам, могат да се ползват различни практики от Европа. Има такива модели в държави с такава големина като България. Така че това са съвкупност от елементи, които ако бъдат използвани правилно или подредени правилно, мисля, че българските държавни железници с капацитета, който предстои да придобият бъдеще, имат огромен потенциал и наистина тази структура може да генерира и печалба. Съвсем отговорно го казвам и сериозно, защото такава е логиката на бизнеса. Какво всъщност показва числата към днешна дата? Сега, към днешна дата показват загуби, което е нормално. Ние колко дете е относително, ако може да посочи? Около 26 милиона лева към момента загуби. Са загубите. И това е така, защото ние не можем да предложим конкурентен продукт на пазара, за да привлечем клиенти, смисъл да увеличим пътникопотока, за да има естествено по-висок приход. И пак казвам, самото преструктуриране, самият модел вече, новото в Българските държавни железници е започнало. Защото прехода до инвестиране от плана за възстановяване и устойчивост трябва да бъде извървян и резултатът ще се случи след 3 години. След 3 години да очаквате да заработи дружеството на печалба? След 3 години очаквам самата услуга да бъде много по-атрактивна, да има много повече пътникопоток, защото пак казвам, всички ще граждани ще желаят да се возят на нов влак. И от тогава някъде очаквате да има бърза повишаване, да, на така е, да. Добре. България и Румъния подадоха проекта за Дунав мост 3 пред Европейската комисия преди около 4-5 дни, може би, някъде там. Защо е важен този проект? Какво ще позволи като министър на транспорта? Къде виждате ключовата функция на този инфраструктурен проект? Да, миналата седмица, в края, в четвъртък, България и Румъния заедно подадаха формуляр за кандидатстване за предпроектно проучване и за кандидатстване на финансиране от Европейската комисия. Този проект е важен за бъдещето ни присъствие в Шенген. Крайна сметка, условията и философията на Шенген е да има свързаност между всички европейски държави. Ние изоставаме в тази посока, тъй като с тези два моста на Румъния, знаете, че нещата не се случват както трябва. Трафиците са огромни. Това ще облекчи до голяма степен трафика, товаропотока, стокообмена, условията за по-бързо преминаване през река Дунав. Ще подпомогне, пак казвам, икономиката, бизнеса, така че свързаността от гледна точка на така ще бъде много по-ефективна. Крайна сметка, днес се намираме в много сложна геополитическа обстановка, което също е катализатор за ускоряване на тези процеси по изграждане на стратегическа инфраструктура, каквато всъщност са и тези съоръжения. Какъв е хоризонта на този инфраструктурен проект за вече реализиране, имам предвид? Мисля, че този проект ще се случи много бързо, защото, пак казвам, обстановката в момента е такава, че позволява всички процеси да се случват много по-бързо като инициатива, заради целите, които имаме пред нас, заради самата обстановка геополитическа и заради развитието като цяло на транспорта в този регион.
Добре, ще следим и тази тема. Кажете ми на финала на нашия разговор какво се случва с увредената инфраструктура, пътна имам предвид в Царево, в Южното ни Черноморие след пороите. Знаем какво се случи там. Каква е последната информация, която имате? Как ще се действа? Ще се разчита на общински средства за възстановяване или ще се даде и помощ от държавата, за да се изградят отново, за да се изгради отново увредената инфраструктура? Имаме един мост, който е тотално разрушен. Общините не разполагат с такъв ресурс финансов, който би позволил бързите ремонти и бързото възстановяване, така че тук държавата ще се намеси много сериозно с финансов ресурс, с инженерик, с подготовка и доста прецизно тук нататък проектиране и изграждане на такива съоръжения, защото за жалост конструктивното изпълнение на моста доведе до загубата на човешки животи. Тоест държавата ще помогне сега? Държавата, да, ще помогне за изграждането на необходимата инфраструктура. Ясно ли е колко средства ще са необходими? Относително, не ви питам с точност до стотинката, но относително. Не мога да отговоря като точностни цифри, но важното е, че държавата ще осигури каквото е необходимо. Кога се очаква това нещо да се случи като изграждане на тази увредена инфраструктура? Министерството на регионалното развитие работи по тези процеси. Може би ще трябва да се обърнете към тях, тъй като е в тяхния ресурс. Да, не сте наясно с конкретни срокове. Благодаря ви много. Благодаря за това гостуване. Между другото, не остана да обсъдим положението с български пощи, защото то също не е особено цветущо, по примера на българските железници. Поправете ме, ако греша в този вид квалификация. Успяхме да стопим загубите в периода, в който сме. Имаме ясен план. Дайте числа. Обичаме числата в медиите. За целта на новините. До края на годината загубите на български пощи ще бъдат стопени с между 18 и 20 милиона, което ще бъде добър успех. 18-20 милиона? Към момента встъпването ни в длъжност заварихме 97 милиона загуби. Така, как че ще се справите с... Как ще го постигнете това? Постигаме го трудно, постигаме го с методика, с ясен план, общо заето с осигуряване на нови услуги, които трябва да предоставят пощи, така че там също гледаме като бизнес, като развитие на тази структура. Ще ви очаквам на пак пощи в студиото, вече за да влезем в детайли по темата с състоянието на български пощи. Добра е прогнозата ви, между 18 и 20 милиона лева да спаднат, да се намалят загубите в края на годината, да видим дали това ще се случи. Благодаря ви, успешна седмица ви желая. Благодаря и аз. Министър на транспорта Георги Гвоздиков в ефира на Твоя ден. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители, и влизаме в, разбира се, на тепиха, политическия тепих за местните избори.